би могло да се потърси. Кризата на ценностите, прекрачването на границата, банализирането на злото, нормализирането на възприятието. Злото, малките компромиси се оказват някакво ежедневие, с което вече всички сме свикнали и никой не обръща внимание. Потъването на големите цели, големите приоритети. В крайна сметка това привикване с политиката като един непрекъснат, неизбежен компромис. Подмяната на политиката от компромисите. И то от безпринципните компромиси. Защото политиката винаги има място за някакви компромиси. Това е очевидно. Тук става дума за ясно за какви компромиси. И от тук и темата за корупцията, за това, че ние непрекъснато казваме, че се борим с корупцията, а всъщност тя продължава да властва, така да се каже, над закона, над правилата. И от тук също така по-голямото удобство на такива играчи като националистите, като Марешки, с които може по-лесно да се разбере човек. Защо? Защо това е много важно? На тази основа, на основата на това, че всъщност целта е самоцелното, безпринципно поддържане на едно статукво, на едно властово статукво. Едно се говори пред избирателите, дават се обещания, когато се отиде в управлението, когато се влезе във властта, всички тези обещания повече или по-малко отиват на заден план. Предишната коалиция, която управляваше Борисов 2, беше много по-сложна, но с много повече неизвестни, с много повече баланси, да кажем. Патриотите бяха извън самото непосредствено управляваща коалиция, там бяха реформаторите, там беше АБВ и създаваше се едно непрекъснато пространство на диалог, който пречеше на управлението, на управляващата партия в някои моменти. И тя дори се изнервяше. Особено по отношение и на реформаторите. А и на АБВ. Така че сега с патриотите изглежда по-лесно. Защо е по-лесно? Първо, те са два партньора. Един голям и един малък. Второ, тази коалиция е безкрайно устойчива, защото всъщност само на повърхността има някакви такива подскачани от страна на патриотите. Всъщност дълбочина има един стратегическо разбирателство. Кое е то, извинявайте? Това разбирателство тече в... Разбирателство помежду им? То не е по управленската програма. Разбирателство по отношение или на... Или с ГЕРБ. Това иска да разберем. Да, между патриотите и ГЕРБ. Това да. Имам предвид. А помежду им те там почти вече не се виждат никакви конфликти. Забележете, Волен Сидоров изцяло е, така да се каже, потънал, променил... Не видяхте. Той каза, че трябва да се преосмисли Европейския съюз. Това беше много интересно. Но... Негово изказване и дори... Екатерина Захариева каза, ние в управление, защото стана въпрос за управленската програма, ние не сме говорили за Евразийски съюз. Или просто той така си напомня за себе той си. Той напомня за себе си. Няма нищо сериозно тук. Не очаквайте от тук да излезе заек. Понеже споменахте програмата за управление, да, с любопитство се очаква това четиво. Хората забравиха, че не е публикувана. Тя дори да. Значи, никой не обръща внимание, че няма програма. До 10 дни не е проблем за къснение от 10 последни дни. Последни уточнения, нали? Което е, разбира се, за предпочитане, отколкото да... Значи може да се управлява без програма. Програмата не е нужна, всъщност. Програмата е за пред хората. Те не остават ли в предизборния период програмите? Всъщност да. Това са... Но все пак програма ще има. Парадоксът е, че от самите управляващи никой не гледа сериозно на програмата като инструмент на управление. Тя е нещо, опаковка. Това е опаковка. Но нека да я видим самата програма. И тогава ще можем да направим по-цялостни. Споменахте Марешки, казусът Марешки. Много интересен. Най-малкото, защото там има бизнес с горива, има заявки за един друг тип управление. То е странна партия на така шурубаджанашкия модел. Дори не би казал странно. Това е еманация на неповтарящи се схеми на българския преход.
Ето тук срастването на бизнес и политика. Това е скандал. Но какво да кажем? Нали, всичко е легитимно. Тази партия получи съответните гласове, прескочи бариерата, влезе в парламента, но се държи напълно опортунистично, виждате. Тя в момента, в който нали, търгува, непрекъснато, това е непрекъснато търгуване с политическо влияние, въздействие, шантаж дори, не само по бизнес линия, но и по политическа линия. И той каза, Марешки, преди неотдавна, че ами, аз ще си преосмисля позиция. Ние ще тръгнем към предсрочни избори, ако вие продължавате така да се... Колко са удобни такива, като Марешки, Барайков, които се появяват? Не е ли проблема, че просто има резервуар от гласоподаватели, които гласуват? Значи от времето на Жорж Ганчев до Марешки... Но това не са същите гласоподаватели, това не са същите феномени. Защото според мен вота за Марешки в основата си е все пак съставен от, така скаш, два пласта, два елемента. Корпоративен някакъв пласт. И другия пласт е чисто социално-популистки, на базата на това, че се осигуряват някакви по-евтини лекарства или нещо, бензина по-евтино се продава. И се създава една видимост, че видите ли, този човек ще разреши някакви проблеми. А при националистите, доцент Бунджулов, видяхте ли как... Асеноград избухва и моментално, след като изпълни някакви задачи, беше потушен. В същото време тези герои, така наречения Перата, Динко, който е побойник над собствената си съпруга, свой рата и така нататък, това са героите, които са направени от медиите и едва ли не са на стартова позиция да заменят примерно Марешки или Валери Симеонов. Ами това е... Сега изглежда много странно, ако кажем, че Перата или Динко е в следващия парламент или дори заместник министър-председател. Обаче кой може да каже, че в България така няма да бъде след 3 години? Кой смяташе на сериозно, че Марешки, който сложи снимката си на пощата във Варна, ще бъде заместник-председател и ще се снима с папата? Ами това е, така да се каже, българските деривати на българския национализъм или има място за патриотизъм, думата просветен патриотизъм не ми харесва, но за патриотизъм, който едно устояване, формулиране на националните интереси. Но те компрометират и самия този патриотизъм, защото всъщност се вижда, че всичко е въпрос на някакъв... На някакъв пиар и на някакво търгуване отново на интереси и на позиции във властта. Не, тук не става дума за защита на национални интереси. Отново за бизнес, за пиар, за подялба на някакви властови позиции. Апропо, скандалът НДК, той какво ви говори на вас? С паметника или не, изобщо с Боршош. Ами аз бих искал да кажа, че да. Бих казал следното. Можеше да се очаква, че българското председателство на Европейския съвет ще бъде една от основните пиар дъвки, така, основните пиар кампании на управлението. За съжаление, България всичко отново се изражда до плочки, логистики, НДК. Истинското обсъждане, дискусия около приоритетите на българското председателство, така и не се състоява за сега. Има едно свръхочакване. Всъщност, от гледна точка на функционирането на европейските институции, тук става дума за рутинни практики. Да, точно така. Нали? Едва ли не България. Едва ли не България за пръв път и това е някакъв уникален шанс. Нищо такова няма. Ако погледнем как се организират до сега председателствата, се види, че това е една рутинна практика. Част от тези неща, и то сериозната отива в самите европейски институции, в Брюксел и така нататък. А що се отнася до домакинството, има до някъде символичен характер. Това е било измислено от някого. Апропо, какво става с БСП след скандала Цумгейт и след отстраняването на Гергов? Изведнъж Корнелия Нинова каза, че ще прави телевизия и дори бях забравил за това, но добре, че Любо Роглев каза, че Макрон искал да прави някаква телевизия. Това как ви звучи? БСП се позиционира агресивно, ескалиращо, като опозиция на всяка цена и на всичко. Те просто използват всеки
шанс да се, да се позиционират като алтернатива. Не, като опозиция. Думата алтернатива е по-сериозна. За да се позиционираш като алтернатива, трябва да видим алтернативна на управленската програма, на ГЕРБ програма, на опозицията. Да. Такава ние не виждаме. Все още. Може би ще направят. Не виждаме правителство. Агресивност. Агресивна опозиция на всяка цена, срещу всичко. Бузлуджа, телевизия и така да така. Бузлуджа... По-интересно е какво мислите за телевизията. Защото, нали, знаете, че Валери Симеонов точно заради телевизия влезе във властта. Ми, телевизията е мощно средство. БСП отдавна, това не е нова идея. БСП отдавна се повдига въпроса за телевизия и се смята, че тя е с магическия ключ, който ще реши проблема. Не е лошо. Нека се опитат да направят телевизия. Аз съм скептично настроено, обаче, по отношение на партийните телевизии. Смятам, че трябва да се използват обществените медии, телевизиите, а не да се правят партийни телевизии, но това е друга тема.